Не си спомням да съм показвал тия Мерцедеси, но все пак да ги покажем. 350 SL, той е на GFCC фирмата, следва на Master, който е страхотен, W560 SL, W126, ето го, и естествено Майбаха на Mini GT. Ето го Mini GT, ето го и този, ето го и този. Така, превъзходна изработка на всичките фирми. Като че ли Master най-се са постарали. Бих казал, че изглежда просто като истински. Нали? Но и Mini GT не са назад, все пак е съвременен модел. Ето го и на Мастера. Някъде малко прах дойде, но сега не мога да го пускам. Красота! Тия новите китайски фирми правят много хубави неща. Много. Красота просто. Леко тъмен. Така са го измислили Mini GT.